360 и не се надявайте, ако клипа не лаги, защото ако ви кажа сега FPS-то ми е 4.3.5 Ще правя томбола много скоро време. и днес това е сървър, в който ще оценяваме с мистер Николай. Естествено няма да е поредица, това е всъщност ние какви изпаднали българи сме, играем 1.4.7. Това е рандом. Да, рандомчо. И скоро ще има томбола. Отборът, който сформирахме, ние ще не става. И нали скоро няма да има такъв отбор. Ще има, но ще чакате малко. Да, 3-4 месеца може. И до новата 2015 може да изчакат. Не, всъщност ще събирам хора, които разбират качване на клипове, те разбират от такива правилни на интернета и аз клипчета. И най-важното как се слага мод на сервер. Не, това не е най-важното. Не, това не е също важно. Важно е да пребия в училище. Да, ще ме прибиеш в училище. Аз съм по-силен от тебе, че ще ме прибиеш в училище. Да, Да, ти не можеш да ме събориш, бе. не. А хора, сега не ви казвам, че съм такова 10 килца. Не, само 25. Ти пък си 26. Не, аз съм 30. 20. Не искам да споря с мен. И вижте колко е бъгнато, хора. Когато щупят това пара... Бързо се репортва има! Крипъра! Убиха ли те? Мами, няма да ме килнат. Айде да излезем да се набити, която бях. Айде. Да се набити. Айде, че аз ще запълня докато дойде. Това ще се го взема, изтрата ще се го взема също. Рече. Тъп мистър Никъл. Ти лесна! Извинен си телепортни. Телепортвай се. Да, сякаш ще се телепортна. Телепорт без гейм откарахме. Знаеш какво виждам? Светлина виждам аз. Помогни ми да изляза. Телепортни се. Шхерезадо. Да си останете тука, чудовища. Аз видях пещерата, откъдето излизат, ама. Тука може да стане нещо като XP ферма. Видя колко монстър имаш тука. Стеле. Вой! Чита! Не ти ли е срам да си дадеш 10 experience? Аз ще дам и 11, ако ме питаш. Няма не става, аз заведих. Аз ще се базикам с тебе. Айде сега какво ще правим? 10 часа. Събота. Вероятно няма да гледате този клип. Вероятно е. Много е вероятно. То на мен хората не ми гледат в клиповете, че... Клип много харесва мене. И как се казва той? Не знае. Да, Гитарчета. Никито. Николай, бе. Ти защо не си... Преди се казваше да не казвам как. Кой Николай? Моля, дете ми пише коментарите. Всъщност той е един приятел на мой приятел, който е приятел на друг мой приятел и така нататък. И за вас пише коментари. Не!
Аз съм от Бургас, той е от София. Как ще се срещнем? Много интересно как се среща. Отиваме в Стара Загора и се срещаме. Какво да правим? Защо пък сте да ходим в Стара Добре, Загора? айде Пловдив. Не, не отива в Бургас. Или случая в София. Или той е в Бургас, или той или ти в София. О, бърках се. Вероятно, че сега не е. Не, 10 е. Всъщност, дай ли си видео оригиналното фокуса? Ми 14, 8, как Аз си не го пише? оригиналното се паса. 4, Аз имам оригиналното се паса. Да ми видим. цъкаш си F3 и го виждаш. Цъкаш си F3 и го виждаш. Стълва се! Не искам да се допуска преди малко нещото. Заключи на вратата вече не се. Ще направя на гейм от едно. Не. Омага, не... Като човек тръгвам да ти пише името и пише тъпа Майнкрафт. Не. Айде. Така, къде са леглата? Айде, имам 3-2 FPS, какво искаш? 4 3 4 Ара ли? Лека. Лежа. Ама написа лека. Лежа. Ай, сега ще отрепя моите навън, защото ме кефят. Не ме кефят. Ара там ферма. Айде. Аз ще спирам клипът, че като гледам колко FPS е, направо ще повърна хора. И приятелчета, до скоро да ми гледате много клипчета. Се радвам да ги гледате. И играта я правите вие.